Добър ден! Добър ден! Какво ще желаете? Може ли да си запиша час за лазерна епилация? Да. За кога имате свободен час? За другия четвъртък. Заповядайте с мен да ви разкажа. Предния ден си бръснете крачето ето така. Не се излагайте преди процедурата на слънце. Колко време? 3 дни. Сред процедурата на мъжете кожата ето така. Ще ви напомним по телефона за часа. Ето вашето картонче. О, много е красиво! Благодаря ви! Приятна вечер! Много ви благодаря за отделеното време. Пожелавам ви лека вечер!